Уважаеми госпожи и господа, на днешния ден, 135 години вече, ние, свободните граждани на съвременния Ботевград, честваме с гордост националния празник, като отдаваме почет и уважение към героите, дали живота си за освобождението на родината ни. За упокойна панахида в памет на загиналите български и руски войни за освобождението на България ще отслужи отец Тошко Димитров. Драги дами и господа, брати и сестри, събрали сме се на един паметен ден, 135 годишнината от нашето освобождение, с помощта на великите руски сили. Сега аз няма да имам това пълно време да направя за 45 минути пълна литургия. Аз ще направя встъпителната част към тази панахида, която сметам, че е приемлива за всички. Вие всичките имате ангажименти и след това. Благословен Бог на всегда ни престои во веки веков. Амин. Отче наш, иже си на небеса и да светеца име Твое, да приде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущни даш нам днес и остави нам дълги наша, яко же и ми оставляем должником нашим, и не веди нас во изкушение, но избави нас от лукаваго, яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа и нине, престои во веки веков. Амин. Со духи правени скончавши ся, души раб Твоих спасе, упокой, сохраняй во блажено жизни, яже от Тебе, человеко любче, покоищи Твоим Господи, и деже все святи Твои упокояй, Отца, упокой души раб Твоих, яко едини си человеколюбец, слава Отцу и Сину и Светому Духу, Тия си Бог сушеди влад, и узи лукуваник разрешиви, сами души раб Твои спаса упокой, и нине и престои во веки веков. Амин. Едина честая и непорочная Дево, Бога безсемени родчая, моли спасти ся души их. Помилуй ни, Боже, по великата си милост, молим Ти се, чуй ни и ни помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за упокоение душите на починалите Божии раби, руските войни, българските опълченци, румънските, грузинските, финландските и други войни, участващи в войната за нашето освобождение, и за да им се прости всяко волно и неволно прегрешение. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, за да всели Господ Бог душите им там, където почиват праведниците. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже на духовете и на всяка плът, който стъпка свърта, съсипа дявола и подари живот на този свят. Но тази свобода не беше дар. За нея Ботев, Левски, Караджата и още хилядите знайни и незнайни отдадоха живота си в предплата. Въстанието през април не бе позор, а паметник за доблест и геройство. Европа, изненадана, отвърна взор от фанатизма на османското воинство. Ще предоставя думата за слово на госпожа Тодорка Коцева, директор на Исторически музей Ботевград. Уважаеми господин кмете, уважаема госпожо председател на Общински съвет, уважаемо общинско ръководство, гости и граждани на Ботевград, госпожи и господа! България има много празници, но 3 март се отделя, защото е свързан с най-човешкото у всеки от нас и у всеки народ, с потребата да бъде свободен. Хората се раждат безименни и равни и с едното право да бъдат свободни. Едни го имат по рождение, други цял живот и векове се борят за него. Поколение след поколение българите бяха лишени от това право. Те идваха на земята и си отиваха в нея
без да знаят на какво мирише свободата, без да са видели слънцето и без да са чули песните й. И те, като Вазовия дядо Йоцо, само си я представяха, виждаха я в мечтите си, бленуваха. Никой досега не е пресметнал колко струва нашата свобода. Такава сметка е и невъзможна. Тези 500 години протегнати ръце към нея, това са 500 години отворени очи. Това са 500 години стиснати умруци. Това са 5 века, в които се раждаха и умиралиха българи, тръгнали да постелят пътя й. И там, върху техните кости, върху пресъхналите им очи, върху спечената им кръв на роба, по урвите и сипеите на Балкана, тя мина и дойде. Носена в замръзналите шепи на руските войници, скрита в точните мерници на пушките им, в далечната 1877-78 година. В бъдещето историята ще ме съди, а сега единствените съдии на моите действия са императора и главнокомандващия. И докато тая глава е на раменете ми, тя сама ще се разпорежда. Звучат словата на генерал Гурко, запечатани в спомените на неговия преводач Хранов. Той продължава разказа си на очевидец. После той стъкна мъчнотиите, които отрядът ще посрещне, и изказа надежда, че войските с чест и твърдо ще понесат тези мъчноти и доблестно ще изпълнят дълга си. Първото сражение за освобождението на Орханийска, днешна Ботевградска околия, се води на 8 срещу 9 ноември, стар стил 1877 година, от войските на генерал Клод срещу укрепилите се турски части в района на хълма Стражица край махала Белчово-Врашково. Следва битката при Правец и поражението, равнозначно на победа при Новачене. Краят на турското присъствие в Орхание бе предрешен. На 29 ноември 1877 година руските войски, преминавайки през Лъжене, вече опустошено и ограбено, влизат в Орхание и без да спрат овладяват Врачеш. В хода на военните действия все още предстои денят 13 декември, определен за преминаване на Орханийския Балкан, когато времето било студено, минус 20 градуса, мъгла застилала пътищата, а страшна поледица възпрепятствала нечовешките усилия по пренасенето на огромните топове из планинските пътища. На техните въпроси всяко едно поколение е длъжно да даде отговор. Това са вечните стожери на всяка национална съвест. Нашият дълг и нашите изправени глави са вонзи отговор, който най-приляга на свободата. И не с думи, и не с патетика, която можем, а с делата на ръцете и очите си. С България, каквато е, и повече, каквито искаме да бъдем. Такава, за каквато те умряха. Свободата е този сакрален идеал, който вечно иска и вечно е отпредени. Постигнатият идеал е нищо, неосъществимият е всичко. Ето това ни даде 3 март. Посока и сили да вървим, очи да виждаме непостигнатото, душа, която да не тръпне в самодоволство и да бърза напред. Но 3 март ни даде и друго нещо важно. Дари ни с другар по пътя, с приятели като Русия. И в кръв се къпа, и в паметници никна онова, което бе посято под румищите на тази наша свобода. Уважаеми дами и господа, в знак на почет и признателност към паметта на опълченците и на руските освободители, венци и цветя поднасят господин Георги Георгиев, кмет на община Ботевград. Господин Даниел Георгиев, народен представител
от 26-ти многомандатен избирателен район. Господин Кирил Добрев и господин Драгомир Стойнев, народни представители от 26-ти многомандатен избирателен район. Общински съвет Ботевград. Политическа партия ГЕРБ. Движение Инициатива за Ботевградска община. Общински съюз на ветераните от войните. Обединена социал-демокрация. Балкангаз 2000. Обредни дейности Ботевград. И на всички знайни и незнайни българи, отдали живота си в борбата за свобода. Борба повсеместна, в която участваха перо и оръжие, монаси и свещеници. Датата на дълго мечтаната свобода на България се е превърнала в ден, на който си припомняме дългият път, изминат от нашите предци, за да извоюват най-святото за един народ – свободата. 135 години, майко мила, 135 години, отечество мило. Виси със страшна сила, в душите ни едно славно бесило. Безумно млади и безкрайно чисти, и угасвахте по своя огнен път. Животът ви бе кратък като изстрел, но цяла вечност майките скърбят. Кой не спи? Кой все още сънува зора? Над гора от мъждраци и саби зорила, зазорила над тебе, Българио, майчице мила.
кой сънува зора и страшна битка се шири. Турция черни синджири кове, България шие чешири. И брои робите на синджири робството на векове. И пее. Пееш ли или плачеш, майчице, в първите нощи булчени? Пееш ли или оплакваш главите на кол забучени? Или провождаш целите франи, живите в турски зандани? Даваш ли даваш, Балканджиово, хубава Яна на турска вяра? Море, войводо, глава си давам, Яна не давам на турска вяра. Отсякоха му и двете ръце, да пак го питат и го разпитват. Даваш ли даваш, Балканджиово, хубава Яна на турска вяра? Море, войводо, глава си давам, Яна не давам на турска вяра. Отсякоха му и двете нозе, да пак го питат и го разпитват. Даваш ли даваш, Балканджиово, хубава Яна на турска вяра? Море, войводо, глава си давам, Яна не давам на турска вяра. Изподоха му и двете очи и не го питат, нито разпитват, тук си взеха хубава Яна, да я качиха на бърза коня. Mama doni duma done miła, sterko ja izlesna, dwori pogledni na gore, kakwo cudo ide od kadedu, na varusite mi, na veliko me jazda, bajraci si veja napredki, vodi general, Gurko ja idi v gradina, naberiła mi na
стъпи ужасни. 12 път гъсти орди лазят по урвата дива и тела я стелят и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк, Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, там усарайте! И ордите тръгват с викове сърдити и Аллах грамовно въздуха разпра. Върхът отговаря с други вик: ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърве, дружините наши, оплискани с кърви, пушкати отблъскват. Без сигнал, без ред, всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи. И един враг повеч мъртъв да положи. По школа текнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрат. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи орловци като лъвове тичат по страшни редот. Всичките на штрекса, последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! България цяла сега нази гледа. Тоя връх висок е, тя ще ни съзре. Ако би вегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всякой камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърве изчезнаха там. Грабайте телата, някой си изкряска и трупове мъртви хвъркнаха за вчаска, като демони черни на черни рояк, катурят, струпалят като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели в едно да се бият живи и умрели. Години много са отминали, но споменът и днес е жив. За опълченците загинали и подвигът им див. За теб, Българио, Българио, и твоята свята свобода. За теб, родината, те падаха, не жалеха кръвта. Нашинка е спокойно днес, но споменът живее. За вечна слава и за чест, народът песен пее. Не сте забравили от нас и в този ден и час, отново следват марш с вас. Мълчи земя, притихва даже и природата и нашите сърца. Нашинка е спокойно днес, но споменът живее. За мощна армия, за чест, народът песен пее. Не сте забравени от нас и в този ден и час, отново сме в марш с вас. За вас познаваме пак себе, народът песен пее и споменът до днес живее. За вас познаваме се свят, до руски знамена и вечна слава иска вас. Решика е спокойно. Символ на възраждащия се български дух. Васил Левски, апостолът на свободата, великият син на България, геният на българската национална революция, организирал 11 революционни комитета в Орханийския край. Христо Ботев, гениален български поет и революционер. Бошко Божилов, Васил Мицов, Васил Брънчев,
Васил Найденов, Васил Семков, Васил Наков, Гаврил Брънчев, Георги Апостолов, Георги Генчев, Димитър Лаган Ветовски, Доко Костов, Иван Ценов, Цако Вълчев и 35 орханийски опълченци самоотвержено участвали в войната. Подпоручик Александър Войницки, подпоручик Илия Волков, капитан Аристарх Ушаков и руски офицери, тежко ранени в боя под Маркова чукла в Арабаконашкия проход. Стотици знайни и незнайни войници от западния отряд, загинали при зимния преход на Балкана в голямата орханийска операция, и хиляди знайни и незнайни герои, отдали живота си за свободата на България. Знак на почет и признателност към светлата памет на загиналите за свободата на България, цветя и венци поднасят кмет на община Ботевград. Общински съвет Ботевград. Политическа партия ГЕРБ. Общински съюз на ветераните от войните.
Ботевград. Благодарим на всички, които се включиха днес в честванията на националния празник в нашия град. Още веднъж да ни е честит празникът и приятна вечер!